Ето така нанасям хубаво на цялото лице. Мирише много хубаво тази маска на Dermacot. Аз я обожавам. Кожата много добре се опъва. Нанасям и ето в тази част. Честно казвам, съм много уморена, така че сега ще ви покажа бързата процедура, както се казва. И сега правим ето това. Намазвам устните. И вижте сега какви ще станат. Ето по този начин